Кои са проектите, които смятате да реализирате през новата 2012? Най-интересното, което се случва с Искам Бебе е, че ние никога не знаем какво ще направим следващия месец. И разбира се, с голям трепет очакваме Благовещение. На 25 марта нашия патронен празник и започваме вече да събираме идеи от момичетата от градовете. Обявяваме си такъв един интернетски брифинг. Всеки предлага много идеи. Искаме да направим един страхотен празник. Няма събитие, благовещенско събитие, на което да се събират по-малко от 1000 души. Така че залата трябва да е огромна. И с годините все повече и повече хора присъстват на събитията на Искам Бебе по повод Благовещение. Тогава е едно време, в което си правим нашата равносметка. Така да се каже, усмихваме се с бебетата си, правим си страшно много снимки, връчваме наградите на Искам Бебе на хора, които са ни помагали през годините. Смятаме да продължим с нашия проект Ангели с мисия. Това е една фотоизложба на бебета, заченати инвитро. Миналата година посетихме страшно много градове. Почти всички големи градове посетихме с изложбата Ангели с мисия. И също продължаваме психологическия проект. Това е нещо, което е много необходимо. Смятам, че по този начин още повече закрепваме нашата обич помежду си. И какво да ви кажа? Очаквам много сбъднати мечти от най-близките хора на Искам Бебе, които страшно много усилия, страшно много от личното си време хвърлят в защита на каузата. Пожелавам на всички тях да им се случат най-страхотните неща, една зашеметяваща любов и много подаръци по телхата за до година.